една устойчива тенденция, колкото по-малко се знае за една личност или за едно събитие, толкова повече се пише в нея. Има, разбира се, изключения, личности, за които се знае изключително много, но пак се пише много, при това не спрямо източниците за тези личности. Една подобна личност е българският принц Колобър и пръв министър Вениамин Боян. Всичко, което може да се каже от него през очите и през перото на неговите съвременици, ще научим на 18 март 2023 година в списание 8 на живо в операта. Случи се, че в годините на правоверния цар Петър в българската земя се появи поп на име Богомил. По-вярно е да се нарече Богонемил. Той пръв започна да проповядва ерес по българската земя. Лъжеучението му ще изложим по-нататък. Значи първо, професор Симеонов каза много добре, Богомилството не е нещо, кой знае колко оригинално, то е част от старите ереси, големите ереси, като манихейството и по-късно павликянството. Не случайно, за времената, за които ще говорим след малко, защото ние ще говорим, доколкото разбирам, за периода вече края на 12-ти, началото на 13-ти век. Да, по-късно е в Западна Европа отражението. Примерно, да речем, само в Пловдив, в тогавашния Филипопол, има цял квартал от павликени, нали, които са манихеи, реално погледнато. Тоест, това е точно тази дуалистична религия, която се развива и която богомилите до голяма степен така доразвиват или така правят малко така на местна почва. Много ви молим да внимавате. Значи ще бъдем отекчителни, ще говорим за разни нещата отвлечени, но гледайте и слушайте го материала. Тук всяка дума, всяко изречение е важно. Затова повече ще четем, отколкото ще говорим. Тук, значи, изнасяме доктрина. До сега не е правено това. Сега ще направим връзката и с богомилството. Ще видите основите на това богомилство какво е. Защото всички пишат и говорят за богомилите. Да, какво са писали там 10-12 век, тук там е някой от критиците. Но ние нямаме автентични документи от богомилите. Всичко е унищожено. Унищожено умишлено. Ще видите защо е след малко как. И всичко, ако нещо е останало, е събрано в една библиотека, може би в две библиотеки в света. Така че всички самозвани богомили в момента просто трябва да изслушат това, което ние ще поставим на масата и да го коментираме. Защото всички коментират как се е проявявало богомилството. Общности, какво правили, какво пеели, как са обличали, колко били праведни и свещени. Но никой не казва защо. Никой не е поставил на масата доктрината на богомилството, тяхната религиозна доктрина, космологията им. Това никой не го казва. Ние в момента ще се опитаме това да направим накрая. Така че да си говорим за богомилите, като за някои те измислили се българи. Първия момент. Било българско учение, възникнало в България. Вижте колко сме готини, първите в света. Ние, че сме такива, такива сме. Но богомилството е организация, създадена еди кога си, а доктрината съществува от времето на Андрей. От времето, когато апостол Андрей прави апостолическите църкви тук. Богомилството е последната, една от последните, може би последния напън на тази църква, за която ще говорим, да се възстанови истинското християнство. Първо ще говорим за църквите, после ще стигнем до там. Ще се види защо богомилството не може да бъде свързано с една нация. То няма нищо общо с нацията. Това, че се проявява при българите, да, защото ние го можем, примерно. Няма нищо общо с славянството. Няма нищо общо с човешките ценности, които дало богомилството. Дрън-дрън. Извинявайте, богомилството е наистина много ценно, ще го видите като църква как се проявява. Дайте да го видим като църква, какви са ценностите му, на какви духове то стъпва, кои са боговете, с които то работи, какво е същността на богомилството. Тогава ще говорим какво е, що е. Ама сега да си приказваме колко били, еди какви си, ма те са къпели, ма те са покръствали, не знам какво си. Кой го каза и как? Всичко това цели да се омаловажи богомилството, да бъде компрометирано. И аз смятам, че тази компрометация на богомилството, тази програма за компрометиране на богомилството върви много усилено в последните 7-8-10 години. И ще набира скорост. Затова ви моля да слушате, когато говорим, внимателно да слушате, защото може и да бъркаме някъде. Когато ние излагаме доктрината за двете църкви. И оттам ще произлезе до богомилството. По естествен начин. Така че, извинявам се, че ще бъде скучно малко на моменти, но ще има и атракции по цялото време през презентацията. Ако има въпроси след доклада, ще можем да отговаряме. Я отеден готов съм.
Единственото запазено богомилско съчинение до наши дни е тайната книга, позната още като Йоаново запитване, Йоаново или лъжовно евангелие. Този новозаветен апокриф е написан под формата на откровение на Христа в отговор на въпросите на евангелист и апостол Йоан. Тайната книга не е насочена против богомилството, а е главно пособие за проповядването му през 12-ти и близките следващи векове. Настолната книга на българските богомили, която не се е запазила в нейната славянска или гръцка редакция, съществува в латинска версия, в два ръкописа. Единият от тях е намерен в архива на инквизицията в град Каркасон, Южна Франция, а другият – в Виена. Богомилите твърдели, че отначало съществувал само добрия бог, безтелесен и човекоподобен. Бог сътворил огромната вселена от 4 елемента – огън, въздух, вода и земна твърд. След това сътворил и 7-те небеса, които образували неговото царство. Той обитавал 7-то, най-високото. Земята била пуста и необитаема. Под нея две големи риби, съединени като волове за оран, и я крепели по нареждане на Бога. Заедно с Вселената Бог създал безброй ангели, които образували небесното воинство. Всевишният имал свой главен помощник – Сатанаил. Въпреки високата си служба, Сатанаил не бил доволен от положението си. «Всичко това е мое», – говорил той пред ангелите, като им посочвал вселената, която обхождал постоянно. «Ако ме послушате да поставя престола си на облаците, аз ще стана подобен на Всевишния и ще царувам с вас». Бог узнал на време за готвения бунт, разгневил се и решил да накаже отстъпника. Преобразил го поради неговото високомерие. Светлината му била отнета. Лицето му станало на цвят като нажежено желязо и се уподобило изцяло на човешко лице. С опашката си той повлякал третината Божи ангели. И така, Сатана седнал на твърта и повелил на ангела, който бил над въздуха, и на този, който бил над водите, и те повдигнали земята нагоре, и тя станала суха. И взел венеца на ангела, който бил над водите, и от едната му половина направил светлината на луната, от другата половина светлината на звездите. И после направил своите служители, ангелите, създал грамотевиците, дъждовете и снеговете. Корените на богомилското разбиране за света ни отвеждат в дълбока древност, още преди появата на християнството. Терминът дуализъм идва от латински и означава двойнствен. Дуализмът определя философски или религиозни системи, според които светът е възникнал като следствие от противопоставянето на две независими и противоположни едно на друго начала. Затова според дуалистичните учения, космосът и човекът се превръщат в вечното бойно поле между силите на доброто и силите на злото. Според тези учения, светът възникнал след като царството на светлината нахлуло в царството на мрака. И така божествените частици светлина били оковани в материална обвивка. Дуализмът е екзотична доктрина, вероятно извън християнството, дошла от изтока, и можем да предположим верига от родствени връзки между зороастризма, маздеизма, манихейството, богомилите и катарите на запад. После падналият ангел пожелал да направи човека по свой образ и подобие. За целта той накарал ангела на третото небе да влезе в глинено тяло, и така бил сътворен мъжа. С част от това тяло била сътворена жената, в която влязал ангелът от второто небе. Ангелите, щом видели, че са облечени в смъртна форма и че са различни по вид, много плакали. На историческата сцена изгрява лекарят от Вавилон Мани,
Неговото учение постепенно ще се превърне в несекващ извор на вдъхновение за ересите. По тази причина християнската църква често ще нарича еретиците, богомили, патарени и катари, манихеи. Мани, чието намерение било да изнамери универсална религия, постоянно приспособява учението си към религиозната терминология на цивилизациите и народите, които искал да привлече в своята вяра. И така смесил в едно учение зороастризма, християнството и будизма. В края на дните, според тайната книга, слънцето ще потъмнее. Луната няма да праща своята светлина. Звездите ще падат, ще си изтръгнат четирите вятъра и своите основи и ще направят да затреперят земята, морето, планините и хълмовете. Човешкият син ще разтвори книгите на живота и всички племена ще разкрият своите безчестия. И тогава Сатаната и цялото му воинство ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. А праведните не ще чувстват повече нито глад, нито жажда и ще избърше Бог всяка сълза от очите им. Богомилите казват, че само две неща на видимия свят са създание на Бога – слънцето и човешката душа. И падналият ангел откраднал от Всевишния точно тези две неща – слънцето и душата, която освещава тялото. Тайната книга на Богомилите разказва още как след като създал първите хора, Сатанаил направил рая и ги въвел там. После, изпълнен с завист, че хората получили чрез душата божествената светлина, се разкаял, че ги е създал и намислил да заличи творението си. И след като излязал от тръстиката във вид на змия, дяволът задоволил своята поход с Ева. Затова хората не се наричат рожби на Бога, но рожби на дявола и рожби на змията. Сатанаил започнал жестокото си властване, което според богомилите трябвало да продължи 7 века. Той не управлявал сам. В негова помощ били падналите ангели, които се превърнали в зли духове. Когато Бог разбрал, че е измамен от Сатанаил, той съжалил човешката душа, която страдала и се измъчвала, и излъчил от сърцето си слово, едновременно син и Бог. Това бил Христос. Понеже бил само Слово, Христос привидно изтърпял мъките на кръста и привидно умрял. Това е пълната със заблуди тайна на еретиците от Конкорецо, донесена из България от техния епископ Назарий. По стените на средновековните и възрожденски църкви в православна България има закодирано тайно знание и скрити спомени за богомилското движение, възникнало тук и разпространено в цяла Европа. Ако се загледаме внимателно в шарените стенописи, ще разберем, че зографите са изписали голяма част от богомилската доктрина в своите творения и така са съхранили знанието за тях. Всичко, което ни трябва, е тук. Само трябва да държим очите си отворени. Знаем и друго. Богомилското движение е в основата на западния ренесанс. Знанието, пренесено от тук и посято там, отваря нов клон в историята и културата. Защо обаче великата ера се оставила толкова много следи навсякъде, където е минала, а тук няма никакви? Дали няма? Или просто са толкова добре прикрити, че ни трябва помощ, за да ги видим? За щастие, през последните години група от отделни учени и изследователи откриха и разчетоха много от символите и така днес можем да разберем за тайните послания. Нека да разгледаме най-основните богомилски принципи, закодирани в българските стенописи или както я наричат богомилската иконография, която се появява след 10 век.
да започнем от самото начало и създаването на човека. Според тайната книга на Богомилите, светът около нас не е създаден от Бог, както пише в Стария Завет. Негов автор и владетел е отлъчилият се Божий син Сатанаил. Той без затруднение създал земята и всичко по нея, населил я и животни. Накрая решил да създаде човекът от кал и да му вдъхне душа. Всеки път, когато го направил обаче, глиненото човече се развалило. Накрая Господ, понеже е добър, се смилил и вдъхнал жива душа в глинените тела, от което те заблестели. Така всичко около нас е плод на падналият, освен душата ни, която е дадена лично от Бог. Сцената със създаването на човека най-често се изобразява в долната част на олтара и често се изглежда съвсем по канон. Но има и немалко изображения, в които виждаме богомилската притча и моментът, в който Бог вдъхва душа на глиненото човече. Създаването на човека е и крайъгълният камък, голямата разлика, която води до различията в тълкуването на библейските истории от богомилите и църквата. Ако човекът е създаден от Сатанил, то тогава голямата вина на Ева за грехопадението отпада. Отпадат и всички рестрикции към жените. В богомилските общини няма никаква причина жените да не бъдат духовни водачи. Те стоят наравно с мъжете и по знания, и по можене. Самата Богородица, която винаги стои на едно стъпало по-долу от Светата Троица, е почитана като равна на Бог Отец и Спасителят. В доста от църквите от силно богомилската Западна България, Светата Троица е нарисувана като Бог Отец, Бог Син и Богородица. За особената почет и преклонение пред Богородица от страна на богомилската общност разказва и едно друго, много популярно изображение. Това е Богородица с архангелски крила. Историята може да се приеме като продължение на създаването на човека. В нея отново е намесен Сатанаил. Когато Господ намислил да проводи своя син Исус на земята, за да избави човеците и да ги заведе при Бога, отдето са били отлъчени, той изпратил най-напред ангела Мария, който да приеме Исуса. Исус, като слезнал от седмото небе на земята, влязал и излязал от ухото на Мария. Това разказва тайната книга на Богомилите. Тълкуването на тази история е, че Исус не е можел да бъде роден от човешка жена, защото, както вече знаем, човеците са направени от Сатаната. Изобразяването с крила и на Божията майка, и на Божия син показва изключителната святост и нечовешка същност и на двамата. Всъщност, влизането през едното ухо и излизането през другото е метафора и вероятно никой от братството не е вярвал, че се е случило точно така. Точно обяснение четем в протоевангелието на Яков. Внезапно се появи в пещерата облак и яви се в нея голяма светлина, така че с очите не можеше да се вижда. След малко тази светлина се вдигна, докато се появи детето и прие гръдта на майка си Мария. Яков не ни казва, че Исус е влезнал през ухото, но ни предава, че се е появил на гръдта на майка си в облик и силна светлина. Отпадането на първородния грях и вината на Ева се отразява и в друг много важен богомилски сюжет. Това е хорото, или както го наричат в онова време – колото. Всички изследователи на богомилското движение са единодушни. Това не е просто танц за веселие, а основна част от ритуалът и богослужението. Колото се вие в различни посоки и форми. Образува както кръг, така и спирали в различни посоки. Така се завихри енергията на цялата общност. Много често колото и слънцето присъстват в една и съща композиция, което показва, че този обреден танц е свързан и с слънцето и постоянното му движение. В хорото, като посветени, играят наравно и жените, и мъжете.
Един от най-изключителните стенописи, които съм виждала, отново е свързан с хорото и идва от Лесновския манастир, който днес е на територията на Северна Македония. В него мъже и жени танцуват обреден танц, а ритъма на тъпана държи самата Богородица. Какво друго потвърждение за обредния характер на хорото трябва да търсим? Тук всичко е кристално ясно. Това е танц, в който богинята и човеците са заедно в тайнството. Богородица води ритъма и така води и цялото коло, а хората, танцувайки, отдават почитта си. Следващия много силен за богомилите детайл е отричането на разпятието. Богомилска легенда от 9 век казва: ако някой е убил баща ти с парче дърво, като кое закачил на него, ти би ли почитал и славил дървото? Стъпвайки върху това, те отказват да приемат за символ на спасението инструментът на престъплението. Важна подробност е, че те не отричат равнорамения кръст и го приемат с древното му значение, като символ на светлината. Богомилите имат проблем само с кръста на разпятието. Затова и в повечето църкви в богомилските общини можем да видим равнораменен кръст или пък кръст обраснал с цветя, което му придава значението на живототворящ. За твърдото отричане на разпятието като символ на вяра и спасение разказва и историята на изгарянето на богомилския водач Василий Врач през 1111 година в Константинопол. Ана Комни, на която е очевидец на събитията, пише, че от едната страна на хиподрома била запалена кладата, на която трябвало да бъде изгорен съвършеният, а от другата бил издигнат голям кръст. На брат Василий била дадена възможност, ако иска да се спаси от кладата, да отида да се поклони на кръста, но той само отвърна очи от него и избра огъня. Богомилската доктрина категорично отрича и яденето и пиенето на тялото и кръвта на Исус Христос под формата на хляб и вино. Според нея е недопустимо да ядеш тялото или да пиеш кръвта на своя бог. В богомилската иконография в Светия Граал не е кръвта на Исус, а самият Той като Словото Божие. Тоест, светото причастие не се приема чрез ядене или пиене, а чрез изповяданото Божие Слово. Византийският богослов от 9 век, Евтимий Зигавин, пише, че за богомилите тази чаша е новия завет. За богомилска се счита и сцената на слизането на Исус в ада. Въпреки че често се среща по стените на българските църкви, тази история не е записана в Новия завет, а идва от апокрифното Евангелие на Никодим. В нея се разказва как Божия син слиза в ада и извежда оттам всички измъчени души, сред които праотецът Адам, старозаветните пророци, мъчениците, а и всички обикновени вярващи и покаяли се в неговото име. В затвора на ада остава само прикованият по заповед на Спасителят – Сатана. За финал ще цитирам думите на доцент Веселина Вачкова от книгата «Богомилската алтернатива». Българските богомили никога не са признавали друг спасител, освен Христос. Никога не са почитали и не са се молили на друг Бог, освен на новозаветния, с единствената библейска молитва «Отче наш». Те са наричали себе си истински християни и добри християни. Отричали силата и светоста на кръщението, усмивали го. Според тях то се извършвало с обикновена вода и миро, което по думите им нито помага, нито вреди. Според богомилите това таинство нямало никаква стойност, защото свещениците, които извършвали обреда, били греховни и недостойни. Те посягат на тези таинства, на това, което стои в основата на християнската вяра. И в този смисъл носят повече деструкция, повече отрицание. Възприели от по-старите ереси отрицателното отношение към причастието, в което виждали обикновена храна и просто вино, които при това подлежали на развала.
Старай се понякога такъв еретик да взема пред християните причастието притворно, а що му стане сам, плюе го на земята и го тъпче. И ако направи това, много се гордее с тази постъпка. Тези пътувания, които ние правим по пътя на богомилите, намираме паметници, които са свързани с много стари мистични практики у нас. Например, сред столицата на Андора, Лавеля, стои един паметник с едно хоро, което се развива спираловидно, излиза от един кладенец, а това са русалийските игри, които се правят над пресъхнали кладенци, защото оттам излизат душите на умрелите. По същия начин този танц, преди това ние го виждаме по-назад в Колабрисмуса пред раките. Албигойци, катари, патарени, валденци, хусисти са клони, израсли от богомилството. А последният, най-голям клон на този дънер е реформацията. Всичко онова, към което се стреми Френската революция към края на 18 век, българските богомили проповядват още в 10 век. Богомилството има грамадно влияние върху европейските идеи и историческия живот на народите. Богомилството е двигател на всички европейски движения, които разтърсват Европа през 13 век. Ако някой е заподозрян в българска ерес, съдебната власт да го улови и да го изпрати на епископа. И ако това се докаже, да бъде изгорен. Едва ли някога църквата е преследвала някое движение така строго и се е борила с такова ужесточение и силни средства, както също богомилството. Богомилите ги анатемосват и отлъчват от църковните събори, отнемат имотите им, изселват ги, затварят и изтезават, а често ги осъждат на изгаряне. Цели селища са разрушавани, жителите им изтребвани с огън и меч. Така се доверих до някаква степен на Йосиф Лави, който отбелязва, той нали, е есей по происход. Той казва, че удивително е, че при есеите и полистите гети имат сходен живот, такъв общинариен. И на практика самото движение в тази посока, а всъщност богомилството за мен е трето движение, трета духовна вълна от нашата ера, която върви от нашите земи към Западна Европа, защото в края на 4 век от тук излизат мизийските готи с Волфила, които имат преди това духовен център на 12 км от Велики Преслав, там където е сега, където е след това е бил аула на Умуртак. Там също има 4 черкви от времето, когато е бил там готския център на Волфила или Улфила, както би ми поправила да. Сен Вачкова. Богомилството е анализирано, за съжаление, през погледа на едно периферно на него религиозно движение, което се нарича катарство. Дори се поставя знак на равенство между богомилството и катарството, а един напоследък нашумял изследовател, здравейте господин Буковски, вие го харесвате много, Мишел Монье, казва, че всъщност може да се използва и термина богомилско катарство. Това уникално стечение на термини, което е равно на дървено желязо. Ерес означава избор. Избор било на лидер, било на формулировка, било на собствена позиция. Самата истина е, че 12 век се определя ренесанса на 12 век. Цочо Бояджиев има цяла книга за ренесанса на 12 век. Това е един от големите културни подеми в Западна Европа. Една от причините обаче за този културен подем е точно появата на трубадурската поезия. Значи, а трубадурската поезия, както Мишел Монье много хубаво показва в своята книга, съжаление тя не беше разпространена като хората в България, лежи въз основата на точно българският и епос, и народно творчество, и така нататък, повлияни от идеите на богомилството. Тук се говори много за манихеи. Това го пише неграмотният Теофилакт. Той е абсолютно неканонично издигнат Теофилакт и абсолютно неграмотен. Един човек, който е много грамотен и се нарича Евтимий Зигавин, в Паноплия догматика говори съвсем друго нещо за богомилството. Никъде не говори за манихейство, никъде не говори за павликианство. Говори за месаляни. А месаляните са от 4 век. Месаляните или елхити, евхити, както се пише, са първата ерес, първото отклонение
отказ да признаят онази църква, която държавата започва да оформя по свой образ и подобие. И едните и другите са наричани, дори за тях не може да се каже каква мисионерска дейност са имали. Те се затварят в себе си и от тук нататък ние няма да чуем нито за месаляни след осъждането им на един локален събор 383 година. През 12 век в Европа се появяват различни дисидентски движения, които се борят срещу католическата църква на Запад и срещу византийската на Изток. Посланието е, че Евангелието се е отдалечило от първообраза си. Общото между всички тези дисидентски движения е да се върнат към първоначалното значение на Евангелието. Богомили значи хора, които се молят. Месаляни или еохити, еохео значи моля се. Това е същото име казано на български. Но нека да не объркваме хората, защото все пак, нали, ако влезем в тая проблематика, съм сигурен, че никой няма да разбере. Манихейство в онова, което проповядват богомилите, просто... Няма. Има страшно много месалиани. Неграмотните. Само неграмотните ги наричат манихеи. За манихейското учение е характерен радикалния и дълбок песимизъм, с който то е пропито. Светът, според това учение, е изпълнен с зли сили. Тези зли сили държат частиците светина в затвора на материята, затвора на плътта. Единствено познанието ще допринесе за спасението. За това познание се изисква много усилия, воля, но при всички положения човешкият род, човешкото съществуване е обречено на страдание. Според манихеите, затворена в греховната плът, душата се измъчвала и страдала. И добрият Бог изпратил на земята Христос, за да я освободи и върне при своя първосъздател. Нравственият кодекс на Мани почива на 5 закона и 3 печата, които доста напомнят Моисеевите заповеди. Печатът на устата, не лъжи, печатът на ръцете, не убивай, и третият печат е печатът на гърдите, т.е. чистотата, която трябва да се спазва. Тези 5 норми са залегнали в богомилството. И може би те са в основата на това отношение на богомилството към всичките тези по-късни проявления и в държавния, в църковния живот и в социалния живот. Смъртта на Мани, пророкът наредил името си до тези на Заратустра, Буда и Христос, се е превърнала в ужасяващ спектакъл за неговите последователи. Легендата разказва, че преди да бъде разпънат на кръст, той бил удран жив, а кожата му напълнена с сено и окачена на градските порти. През 4 век в Египет манихейските доктрини проникнали до някаква степен в християнските монашески кръгове. Но преки наследници на манихеите имало по нашите земи още по времето, когато княз Борис става християнин и налага вярата си на своя народ. По това време сектата на павликяните усърдно проповядва в България. Легендата разказва, че те са дошли от Кападокия през 9 век. На няколко пъти такива големи групи от арменци и павликяни са били разполагани на територията на България. Те са били много близо и се смята, че те са един от източниците, т.е. тези, които повлияват възникването, създаването на тази религия. Истинският основател на сектата през втората половина на 7 век е Константин Силуан. Силуан помирява учението на Мани с Евангелието. За разлика от манихеите, при павликяните няма и следа от аскетизъм и въздържание. Манихейският начин на живот бил изначално съзерцателен и монашески, а павликяните водили активен живот. Павликяните са женели, били са воинствени, водили са нормален живот. Т.е. всичките тези неща липсват. Затова говорим за богомилство като едно синкретично учение. Богомилите изградили собствената си концепция за света, повлияни от манихеите, павликяните и масаляните. Последните са познати като сектата на молещите се. Ерес намерил разпространение предимно сред монашеските кръгове. Ние се молим на Бога повече от вас. Бдим и се молим. И не живеем в ленност като вас. По-скоро ще вразумиш добитъка, отколкото еретика. Свинята отминава бисера, събира буклука.
Така и еретиците поглъщат своя смрад, а отбягват божествените поучения. Тези, които разбират от църковна история, като големия канонист Евтимий Зигавин, който ние ако не четем Евтимий Зигавин, ние нищо няма да знаем за богомилите. Така. Той го знае от първо, пак да първа ръка. Малко поправка да направя. Хартофилакса, т.е. шефа на патриаршеската канцелария, която е към голямата, великата църква, към Света София, Йоан, е автор на писмото на Теофилакта. Теофилакче е награмотен, награмотен е. Нали, но той не е автора на писмото. Йоан Хартофилакса е автор на писмото. Той е запазено в един единствен ръкопис. Доста трудно се чете. Четенето на места е доста спорно. И няма с какъв друг ръкопис да се сравни, за да се разчете като хората. Добре, значи според доцент Вачкова и секретаря му е бил награмотен. Не е чувал, не е чувал за... Патриарха може да е награмотен, а секретаря не. Просто не е чувал по това време. Богомилите стават актуални в Константинопол. Той има много хубаво изследване по въпроса с падането на България под византийска власт. Ние ще говорим за това, защото голямата промяна настъпила в западноевропейското богомилство е точно заради папа Никита, който идва от Средецката църква, обаче се издига в Константинопол и тук тръгва големия проблем с промяната изобщо на позицията. Та, 10 век, какво са знали в Константинопол за тези богомили е изключително спорно. Папата, епископите, прелатите и духовниците, които притежават богатствата на този свят, са грабливи птици и мъчители. На тях не трябва да се подчиняваме. Нищо скверно не вършим. Нищо от учението на Христос не отричаме. Живеем така, както са живели първите апостоли. Изповядваме Словото на спасението и пазим Христовите овци, разделени на оглашени, верни, избрани и съвършени. Това е единственият случай на голямо религиозно движение и учение, което свързва в себе си много религии, извлича от тях различни моменти и прави един синтез, религиозен синтез под образа на Христос. Всичко може да се случи след 1167 година по простата причина, че този събор не е просто поредния така акт на богомилите. Това е първия събор на богомилите. И от тук нататък богомилството навлиза в един етап на своето развитие на западна почва, което ще доведе до всичко това, което ще бъде кръстоносни походи срещу него и най-вече голямото унищожение и присъединяването на Лангедок вече до 1244 година. Какво става? Богомилите не просто правят събор. Съвсем официално председателство го Никита. Богомилите правят пентархия, създават пет големи църкви и има в YouTube пуснато едно филмче от Асен Асенов за едно посещение в Мезаме, в музея на катарството. Ами имаме иерархията на тези богомили. Тя е по-сложна от иерархията на католическата църква. Тя е доста сложна. Тези хора правят онова, което е направило 4 век християнството. Започват да се институционализират. Защо пада Монсегюр? Ами защото има Монсегюр. Защо алби графовете са критикувани? Ами защото светската власт се ангажира официално. Ние знаем, че още Златарски под линия пише, а Самуил май подкрепя богомилството. Да, ама Самуил не е твърдко. Самуил няма никога да признае официално, че подкрепя богомилството. Защо? Защото българското богомилство не би го приело едно подобно нещо. На нашата почва богомилството просто така не се изражда по този начин. Да, 85-та има едно нещо, което не е точно официален кръстоносен поход, защото няма индулгенция. Ако няма индулгенция за участието в кръстоносния поход, както по-късно вече ще го има за унгарския крал да се атакува България, защото подкрепил еретиците. 85-та е рано. Има да пада първо Константинопол, имаме детски кръстоносни походи и така нататък. Той е рекордьор. Не, това е България, аз не казвам. За вътрешен поход в френските не, провинции. Не, Албигойския е с индулгенция. Той е официален, обявен е и така нататък. Да, 30 години по-късно. Да. Кръстоносния поход е институция. Ние не трябва да бъркаме позицията на папата и позицията на френския крал. Френския крал в един момент вижда, че Испания се оттегли от протекцията над графовете на Алби и решава съответно да присъедини онова нещо. Тук просто се изкушавам да цитирам един много късен автор, Ернст Ренан се казва, който е човека баща на формулировката за нацията.
в своето така академично слово в Сорбоната, какво казва Ернст Ренан, как се създава нация? Нация се създава последния начин. Трябва да научиш едни хора да помнят историята по определен начин, но една част от историята. Другата част трябва да забравят. Френската нация трябва да забрави две неща. Вартоломеевата нож е Ле Масака Дюмиди. Това е Обигосия, да. Кръстоносен поход. До момента, просто самата Франция много добре знае какво прави. Френският крал едва ли знае какво са изобщо обигойците. Той отива да анексира Лангедок. Това е схема, да. Която е документ от най-късно 14 век, т.е. доста близо до времето на унищожаването на катарството там. Те са с инсигни, те си имат вече емблеми. И включително имаме списъци на тези длъжностни лица, които започват да функционират абсолютно като една институция, паралелна на католицизма. Папата е заплашен, както ще бъде заплашен по-късно от протестантството. Къде отива тогава свобода, равенство и братство чрез Исусовата любов? Значи трябвало да дойде и четвърта вълна от България, след като е веднъж с волфиловите, след които идват от този район, след което идва с траките папи Галери и Лицини и Константин, които вкарват християнството, идва като корекция с богомилите. Значи предстояла и следваща вълна, която ние не сме успели. Веднага да направим един паралел в контекста на това, че и светската власт се чувства заплашена, т.е. и светския ред, и светското статукво се чувства заплашено заедно с църквата от тези идеи. И примера, аз като византолог, веднага ще го дам от Византия. Сигурно, понеже Ана Комнена е много популярна, може би и нашата публика я знае, тя не си... Писателка, дъщеря, принцеса, дъщеря на император и така нататък. Тя не си дава труд да опише какво представлява учението на еретика Василий, а почва директно да го учерни. За Василий Врач става дума. Да, еретика Василий, директно почва да разрушава неговата репутация. Значи тя нищо не казва в какво се състои неговото учение. Той сред последователите си имал покварени жени, общувал с сатаната. Това е като за тамплиерите по същия. Като неговата килия, като е ударило първо земетресение, след това градушка или в обратен ред беше, това било наказанието на бесовете, задето той издал техните тайни. Но после баща и чичо и как го надхитрили. Извикали го в двореца и казали: ние сме готови, нали, да станем твои ученици, разкрий ни учението си. Човека се подвел по това, разкрил си учението, след което Алексий Комнин дръпнал една завеса и казал: ето, този писар записа всичко. И тук нещо неясно имало Ана Комнена. Значи хем той е хвърлен в тъмница, а пък казва, че той живеел в специално построена къща близо до двореца. Двореца за гости. Така, след което после все пак е в тъмница. Алексий Комнен обаче редовно ходи там, общува с него, пак се опитва да го обърне в правата вяра. Последователите на Василий са всичките в тъмница. Една част от тях се отричат от ереста, която пак не се казва каква е, но приемат кръщение и ги освобождават, а друга част умрели в затвора. Но сега стигаме до поантата на този разказ. Прави се едно огромно публично зрелище. Центъра на зрелищата, знаете, е хиподрома. Центъра на хиподрома се издига една огромна клада. Две клади бяха. Така, едната с кръст, другата без така. Кръст. Първо му казва, че вземеш ли кръста, той няма да взима кръста. И сега, пламъците били такива огромни, че първо гардовете, дето водили еретика към кладата, му хвърлили на металото, пламъците обзели на металото и след това пропълзели към еретика и го погълнали. От него останало само една нишка дим. Значи, така, но преди да се организира това публично зрелище за всички граждани на Константинопол, какво става? Алексий Комнин не го осъжда сам. Той свиква, след като този писар е записал всичките признания на еретика Василий. Забележете кого свиква Алексий Комнин. Той свиква един голям събор, в който участват синклитиките, т.е. сенаторите. Сената, членовете на Сената, висшите командири на армията и висшите и старейшините на църквата. И те заедно взимат решение, че той заплашва и църквата, и държавата, и трябва да бъде екзекутиран. Тя прилича по-скоро на един внушен спомен,
на един зле разказан сън, и то от не много добросъвестни хора. Това, което не предизвика да направя това изказване, бяха непрекъснатите и възпроизвеждащи се неистини по отношение на един изключително български феномен, какъвто се приема да е богомилство. Богомилството е представено като едно народностно движение, приписват му се едни митологични трима сирийци, които идват от някъде, обучават така наречения принц Бениамин или Боян Мага, появява се един поп Богомил, който се оказва, че се казва Еремия и така нататък. Дори опита, който доцент Веселина Вачкова опита да направи за реабилитация на смисъла на богомилството, като го изведе малко по-дълбоко в историята от боносианството и от делото на Боноси, същия той е Теофил, откъдето идва и идеята за Богомил, само подсказва, че ние възпроизвеждаме една неистина в желанието си да не си задаваме неудобните въпроси за българската история, но и за българската психологическа същност. Огромно мнозинство еретици, които едни наричаха българи, а други калояни, се бяха разпръснали из разни градове, села и крепости. Всички катарски църкви водят началото си от България. Казват: ние сме бедните на Христа. Бродим от град на град, преследвани като овце сред вълци, понеже не сме от този свят. Делата, които Старият Завет отдава на Бога, албигойците ги отдават на Сатаната. Според историческите сведения, 30% от всички катарски проповедници произхождат от благородническите фамилии на Лангедок. Те понасят умора, заплахи, мъчения, презират опасностите. Дори самата смърт. 13 век в историографията обикновено се означава като време на експлозия на ересите. Значи в България имаме, в Лангедок имаме, не е само Лангедок. Значи имаме ереси други, валдезианците. Значи те тръгват от северна Франция, но се размножават, фигуративно казано, повече в Южна Франция, паралелно с катарите. Това са бедните братия от Лион, примерно това братство. След това, междувременно в Палатината, това е днешния, горе-долу днешния Райнланд-Фалц, нали, Трир, Майнци и така нататък, там имаме луциферианците, които смятат, че Луцифер е добрия бог, който ще се върне, ще заеме подобаващото му се място и ще построи ново царство. Тоест, ние имаме много ереси.